Това е предаването Гледна точка, уважаеми зрители, а в студиото е Ивайло Тинчев, главен координатор на инициативата Поход за семейството и асоциация Здравейте. Здравейте. Всъщност поводът да ви поканим е един законопроект, внесен в Народното събрание от ИТАНА, ако не се лъжа, да, вие ще ме поправите. Да, точно така. В него остава въпрос за промени в закона за закрила на детето. Да. Относно беседи за промяна на пола, относно сексуално образование, но не само. Всъщност, въпросният законопроект включва доста обхватна материя, като употреба на наркотици, райски газ включително. Да. Все понятия, които досега отсъстват в закона. Вие го подкрепяте това нещо, както и други организации. Какво всъщност стои зад този законопроект? Законопроектът е всъщност втори такъв опит на Има такъв народ, на тази политическа сила, да внесат законопроект в тази посока. Като основната идея е да защитим децата си повече. Това е тяхната идея. За нас като организация, която работи с всички политически сили, никога не е било проблем коя политическа сила внася един или друг законопроект. За нас е било важно тези законопроекти да съвпадат с нашите ценности и с защита на децата, с защита на правата на родителите и на децата. Много често напоследък се говори за защита правата на децата. И ако трябва да говорим за защита на техните права, то точно това е, което трябва да прави нашето общество. Точно това трябва да правят политическите партии, политическите сили, да внасят такива законопроекти, да правят такива промени в законодателството, които всъщност да помагат на децата да бъдат защитени, на родителите да отглеждат и да възпитават децата си. И основата на този законопроект е в две посоки, както вие самата казахте. Едната посока, това е предпазване на децата от наркотични вещества, от райския газ, който напоследък много се коментира също, защото и той води до зависимости. Също така предпазване от алкохол и така нататък. Другата част е превантивна, може да се каже също, и тя е да се въведе част в закона за закрила на детето, такава промяна, която да защитава децата от това те да желаят да променят или да сменят биологическия си пол на друг. Това на практика не е възможно. Нито едно лице, нито един човек не може да си промени пола. Пола е зададен още в призачеването на човешкия живот, когато се определя дали е мъж или жена определеното лице. Проблемът е, че някои хора психологически, емоционално започват да чувстват, че принадлежат повече на другия пол и те смятат, че правейки някакви промени върху тялото си, промяна, да кажем, на гениталиите, първични, вторични полови белези, те могат да се превърнат в другия пол и физически, което е невъзможно. Генетично няма как човек да бъде променен в другия пол. Затова и след такива операции много често тези хора не биват удовлетворени от резултата, защото проблемът е психически, а не физиологически. И много от тях също пристъпват към самоубийства. При такива хора самоубийствата са около 10 пъти повече, отколкото при останалите хора. Това е така наречената джендър идентичност при хората, когато те започват да си мислят всъщност, че са другия пол. Знаем, джендър, това е социалния пол или така наречения пол, който е в психиката на човека. И когато един мъж прецени, че неговата идентичност като мъж физиологически не отговаря на неговата психическа идентичност, той може да пристъпи към такава операция или желание да промени и външно белезите си. И в този законопроект, който Има такъв народ предлагат, целта основно на законопроекта е всъщност да се спре възможността децата сами да вземат решения по този въпрос. И също така, понякога се случва, вече имаме много такива случаи в западните общества, родители, които преценяват, че детето им трябва да се смени пола, те да го насърчават в това, то да започне хормонална терапия с хормони, които да започнат да променят част от белезите му и в последствие съответно се стигне и до оперативна намеса. Може би този законопроект сега ще тушира нещата още преди да са ескалирали, защото в България няма кой знае какви случаи, поне въобще на мен не са ни познати. Въобще нямаме случаи за момента и поне по информация на Държавна агенция за закрила на детето, на Министерство на труда и социалната политика, нямаме такива опити, но ние трябва да имаме превантивната грижа за децата, защото виждайки какво се случва, аз мога да ви дам от нашето становище, което ние представихме. Ние направихме наше становище, организацията Национална асоциация Поход за семейството, и
И едно от нещата, които казваме е, че нараства информирането и образованието на децата за това, че те могат да бъдат с друга идентичност. И увеличавайки образованието, в кавички аз мога да го сложа, защото всъщност те не могат да имат другата идентичност изцяло. Те не могат да се променят от момче да станат момиче, от момиче да станат момче, но влизайки това образование или това, то се нарича всеобхватно сексуално образование, където се говори за половата идентичност, за сексуалната ориентация, за различните видове полове, защото според тях не е само един, два, три вида пол, там са 100 пола, неограничен брой полове. Се получава така, че има натиск на международно ниво с това образование да се променя идеологията в училищата. И това, което ние даваме в нашето становище като информация, че в Великобритания, например, че при въвеждането на такова образование, за 10 години 40 пъти са се увеличили децата, които искат да си сменят пола. 4000%, да. В Швеция имаме също статистика, имаме посочени в нашето становище и адресите, на които може да се види официалната информация статистическа. За 10 години 15 пъти са се увеличили децата, които искат да си сменят пола. И дори в точно поради тази причина в много държави започват в момента да се появяват такива законопроекти, такива инициативи, да бъде ограничено, да кажем, поне достъпа на ниво медицина на децата да стигат до такава крайна мярка. Просто за нас, за нормалните хора, които мислят по нормален начин, не може да бъде нормално едно дете да не може да избере да изпие една бира или да изпуши една цигара, т.е. това да е забранено в закона, което едва ли ще повлияе толкова много на дългосрочно на живота му, а да бъде разрешено то да си смени изцяло половите белези, което ще повлияе живота му завинаги. То може да остане стерилно, то може да промени изцяло външния си вид, на момичетата може да им се премахнат гърдите, знаете и така нататък. Това за нас е ненормално и ние затова сме го изказали в нашето становище и не само ние. Всъщност всички становища, които са изказани в подзаконопроекта, са в полза на този законопроект, с изключение на Български Хелзински комитет, което се очаква, тъй като те защитават появата на джендър идентичността като определение в нашето законодателство. Също така сексуалната ориентация, недискриминация и така нататък, което, разбира се, в някаква степен може да бъде прието, тъй като нормално е да ни бъдат дискриминирани тези хора, които имат друга сексуална ориентация, но когато става дума за деца и когато става дума за това, че тези деца не могат да вземат елементарни решения, които възрастните лесно вземат, като например за алкохола, цигарите и други, те да могат да вземат решение за това да си променят половите белези, това вече е твърде крайно. Ако правилно ви разбирам, всъщност проблема е в съдържанието на това сексуално образование, което се преподава в училището, а не самото сексуално образование, защото децата така или иначе се информират отвън. Какво е това, как се случва? Да, едно е сексуалното образование, което е от гледна точка на биологията и романтичното развитие на връзката между мъжа и жената, съответно създаването на поколение, как става. Това са чисто нормални анатомични неща, които човек научава или психологически. Вече когато се премине границата и започне да си говори за това, че определен човек, да кажем, определено момче, понеже е бил неуспешен в връзките с момичетата, може би той е хомосексуален, тогава вече ние започваме да променяме психиката и идеята в главите на тези хора, в ума на тези хора. Посяваме семенце. Точно така. И това семенце може да порасне, особено когато бъде напоявано, знаем, доста обилно от медиите, от филмите, от цялата култура, която се създава в западните общества около тази тема, около този въпрос. Дори има изискване в момента в Холивуд, когато се прави някакъв филм, в него да има засегнат този въпрос. И това дава допълнително успех на филма, съответно при Оскарите или при някакви други награди. Така че, да, това е идеология, която прокарвайки се в училище, тя променя изцяло разбирането на децата за това какво е пола, как той се конструира, как майката и бащата, какви функции имат в семейството и така нататък. За съжаление обаче това се прокрадва в определен вид училищна и извънучилищна литература. Ето наскоро и вие ни показахте
за Марти има двама татковци, има двама бащи. Това беше записано в учебник. Постъпи такава информация. Да. Не знаем дали това е учебник, все още проучваме въпроса. Дали това е учебник, наистина, както ни казаха, за четвърти клас на някакво издателство. Ние ще имаме становище, разбира се, по темата към Министерство на образованието и науката. Но това, което знаем, е, че има НПО-та, които получават достъп до образованието. Как? Под една как или друга форма. Ами само ще ви кажа, че има проекти на Европейската комисия, финансирани от Европейската комисия, от Европа, които правят така, че учители да бъдат канени на различни места и да бъдат образовани по тези теми. И когато те бъдат образовани, очаква се те да подхождат към децата по същия начин. Цялото това финансиране, което идва основно от чужди организации, от частни НПО-та и от държавните институции, над държавните всъщност институции в Европа, говори за това, че това е една тенденция, която много трудно може да бъде спряна. Аз не казвам, че тя не може да бъде спряна, но ето напоследък отново за сурогатното майчинство. Започват да влизат отново и отново и отново тези неща. За Истанбулската конвенция, която се опитват да наложат задължително да бъде за всички европейски страни, държави, членки и така нататък. Така че това е един подход, бих казал, почти насилствен подход към държавите членки на Европейския съюз. Леко по леко те да променят политиките си и образованието си, абсолютно социалната сфера, за да подкрепят този вид разбиране за пола и половата идентичност. Сега този законопроект, ако мине във вида, в който е предложен, ще ограничи ли наистина тези НПО-та и достъпа им до училищната система? Да, дори този законопроект, той е закъснял, може да се каже, въпреки, че е по-добре, че все още нямаме такива опити за промяна на пола на деца, защото ние виждаме, че вече тези НПО-та, които работят в тази насока и които са щедро финансирани отвън, определено работят доста активно. В смисъл, че те са заплатени добре, финансирани добре за рекламните си материали, за различните си места, където се събират, за прайда, който организират. Само като информация, не знам дали вашите зрители знаят, но и вие не знам дали знаете, но всяка година Американското посолство дава едни 50 000 лева на София Прайд, за да се организира. Близо 50 000 лева, мисля, че беше 47 000 миналата година. Други посолства също подкрепят финансово това движение или това събитие. Така че определено виждаме един натиск върху България и българското законодателство и законотворци да променят нещата в обратна посока на това, което българското общество иска. И да, този проект е добре дошъл. Надяваме се да се приеме. От всички организации, които е трябвало да дадат становища и тези, които не е трябвало, но са искали да дадат становища, интересното е, че само Министерство на труда и социалната политика и Държавна агенция за закрила на детето, освен Български Хелсински комитет, който по принцип винаги дава негативни оценки на такива проекти, само Министерство на труда и социалната политика, Държавна агенция за закрила на детето са застанали против този законопроект. И това е много интересно. Защото Държавна агенция за закрила на детето би трябвало точно това да прави, да защитава децата. Какво но след като тя, може да прочетете становището им в сайта на парламента, там където са законопроектите, но след като те са финансирани в много дейности и работят с такива НПО-та, които са от чужбина, явно това променя мирогледа им, явно те решават, че не искат да се месят в такъв тип законодателство, за да не бъдат нападани от европейските си партньори, от УНИЦЕФ, от ЮНЕСКО, от всички други организации, които работят, Световна здравна организация, които това имат планове. Това е много плашещо. Те имат планове. Държавната организация, която трябва да защитава детето и да дава глас. Да, точно така. Това е доста обезпокоително. Доста обезпокоително. Затова ние сме призовавали нееднократно за това, че Държавна агенция за закрила на детето трябва да бъде закрита и преобразувана Държавна агенция за семействата и децата. И там да бъде поставен фокус върху семейството, върху брака, върху това как се отглеждат децата в съответните семейства. Не да се гледа само на детето като отделен субект, разбира се, че детето е отделен субект на права, но то да се гледа през призмата на това, че трябва да бъде подпомагано семейството му, за да може и детето да расте и да се развива в една добра среда. От кой зависи да се преустрои тази държавна агенция? Защото това не е първия път, в който има критики спрямо нея. Тоест, вашите критики не са единствените критики срещу тази държавна агенция, защото виждаме как
Оттам служители са способни да отнемат дете, без да са направени допълнителни проучвания, да го отнемат от семейството, да го дадат на приемна грижа, да не се гледа достатъчно добре на цялостната картина в семейството. Да, аз не мога да обобщя за всички служители на Държавна агенция за закрила на детето или като цяло за агенцията, че не върши някаква хубава работа. Не говорим върху задълженията и закона, който сигурно върши някои неща, които са добри, както има примерно да кажем отнети деца от чужбина, които трябва да бъдат пък върнати в България. Имаме други случаи, в които пък наистина родители злоупотребяват с децата си, насилват ги и така нататък. И Държавна агенция за закрила на детето работи по тези въпроси. Трябва да има такъв орган. Но проблемът е, както и с новата стратегия, която подготвят, която няма сега да коментираме, но просто има такава стратегия, която все още не е официално оповестена, но вече е в публичното пространство. Винаги нещата минават през най-добрия интерес на детето, но не дефиниран както нашето общество иска да го дефинира, през семейството и детето, нали? А дефиниран през разбиранията на Организацията на Обединените нации, на организациите, които са свързани и, и на Съвета за Европа. Съответно, либерална трактовка. Да, съответно, да кажем, давам ви пример. Момичетата, да кажем, от 9 до 12 години трябва да бъдат обучени какво е сексуална връзка срещу парична транзакция. Това означава какво е проституция. Тоест едно дете, представете си 9, 10, 11, 12 годишно, трябва да му се обяснява какво е проституция в училище. Защо? В нашата държава ние нямаме този проблем, или ако го имаме, той е твърде ограничен, за да занимаваме всички деца с този въпрос. Но тъй като те вземат цялостно за целия свят, правят някаква такава трактовка на понятието най-добър интерес на детето, те се опитват да наложат едни и същи стандарти навсякъде, което не се съобразява с съответните традиции и съответните общества. Така че не, ние няма да спрем да искаме промяна в това отношение. Права сте, че много пъти е повдиган този въпрос. Как трябва да стане? За нас единственият начин да се случи това нещо е, когато съответно народните представители от съответните политически сили стигнат до общо съгласие по темата. Аз силно се съмнявам, че това ще се случи. Защото самите те са повлияни от съответните документи в Европейския съюз, от Съвета на Европа, от ООН, и те искат всичко да стане както е написано там. Голяма част от тях, да кажем. Не всички, но да кажем голяма част от тях. И тук не вметваме темите като Русия, САЩ, Европа и така нататък. Тук говорим за ценности, говорим за идеали, говорим за това какви деца искаме да имаме в бъдеще. Дали искаме деца, които да мислят, че има 100 пола, които искат да си сменят пола, които искат да имат сексуална връзка с същия пол, или искаме една среда и едно обучение на децата, така че те да създават здрави семейства, да възпитават деца, България да се увеличава като население и ние да оцелеем въобще като народ. Като продължение на тази тема, обаче от малко друг ъгъл организирате поход за семейството, традиционния поход, който всъщност защитава децата в едно типично семейство между мъж и жена. Поход за семейството тази година е на 15 юни. Точно така. Поход за семейство ще бъде на 15 юни в София, Пловдив и Варна. Организацията върви добре. Разбира се, имаме проблеми, срещаме неща, които трябва да се решат по пътя. Това е нормално при всяка една организация. Но нещата вървят добре. Вече имаме подготвени нашите плакати, тениски неща. Леко по леко се придвижваме напред. Това, което е интересно за тази година е, че ние започнахме кампанията си от много рано. Ние започнахме от октомври месец да говорим за този поход за семейство, че ще бъде. И леко по леко хората започнаха да разбират, че трябва да се присъединят. Не са много все още хората, които са се записали, но вярваме, че ще стават все повече. Това е много хубаво. Всъщност това е противовес на гей парадите в София, които се организират. Да, тази година обаче нашия поход за семейството се организира една седмица преди София Прайд, преди гей парада, който е. Не на същата дата. Каква е причината? Причината е, че има едно друго шествие, което ще бъде организирано по време на гей парада. Ние не искаме в случая да бъдем с това шествие. Нашето шествие ще бъде отделно. Ние ще си застанем за нашите ценности. За нас няма значение коя час на годината и в кой ден ще излезем, за да си защитим ценностите. Юни месец е, бих казал, месец на децата. Той започва с 1 юни, с деня на детето. Ние можем да си вземем целия месец, ако искаме и всяка седмица да си правим събития. Откъде всъщност дойде идеята за това събитие и така, кое провокира хората да участват в него? Първоначално идеята се зароди от един поляк, честно казано, в България, който беше дошъл тук, работеше в един кол-център. И той каза, защо да я направим като в Полша такова събитие?
И ние бяхме виждали какво се случва в Полша, но там са, говорим за 100, 200, 300 хиляди, 500 хиляди човека, които се събират на такова събитие, които застават за техните ценности. И ние казахме, защо пък да не го направим, да, наистина, но 2014 година не успяхме в София да го направим. Започна такова събитие в Бургас, което продължи до 2018 година, когато се появи Истанбулската конвенция и ние излязохме в петте най-големи български града, София, Пловдив, Варна, Бургас и Русе, да застанем за нашите ценности, за нашите идеали, за доброто семейство от мъж и жена, само от мъж и жена и подкрепа на едно, да кажем, традиционно и с християнски ценности развитие на децата в нашето общество. И сега традицията продължава. Пожелавам успех. Благодаря за този разговор. И аз благодаря. Ивайло Тинчев, главен координатор на събитието Поход за семейството. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия СКАТ.